Морски колаген с витамин С. Край на болките в ставите. Тази хранителна добавка действа благотворно на целия опорно-двигателен апарат. Морският колаген допринася за здравето на костите, като осигурява основни минерали за здравината им, поддържа балансиран имунен отговор при типичното ежедневно износване на ставния хрущял и околната синовиална тъкан. Морският колаген с витамин С на Биовитал намалява възпалението и облегчава болките при заболявания като остеоартрит и ревматоиден артрит. Употребата на морски колаген с витамин С намалява възпалението и облегчава болките в мускулите, а също и в гърба и вратът, като връща удоволствието от движението. Морският колаген се усвоява по-добре от животински, заради по-малката маса и размер на молекулите и е по-богат на аминокиселини. Добавеният витамин С стимулира производството на колаген в организма. Синергичното им действие подпомага и естествената красота на кожата, косата и ногтите. Морски колаген с витамин С. За движение без болка.